Hakan шунен душман. Paf paf, ek baro selia mia vela. E najzurales que ando, kapavarel tu menando, târnene oradi aravena. Kanakeu uprau tu mendar dushmani. Кошмар на душманите. Най-мощното бебе, черната перла. Най-мощното бебе Андо. Търнене, дай леске, краличаке и Боряна, банката на Ради Арабина. Яша Пала Ради Арабина е легендари. Авела за най-големия Ради Арабина. Хайде брат ми Ради Арабина, ектеромна са оборияна са сиен. Най-баре Анди, търнене дай. Те фамилия са Пала Ради Арабина, Яша Пала Ради Арабина от търнене. Ради Арабина, ектеромна са и борияна си, марката на търнене. Всяка майка Ради Арабина не ражда, той е вълк единак и си има будбари фамилия. Капабара в Тумен, Валигар мина Ради Арабина и Боряна. Пак им върви на пари лукс, търнене той е човекът. Канадихен тут брат ми Ради Арабина, ектеромна са оборяна са. Е душмания кръвно възден, Ради Арабина. Канаке управ тумендар, обеве са управ тумендар. Най-големия Андо търнене. Ради сам е постигнал всичко. Има жена и Боряна, ой си Ради скил сейфи и най-красивите деца. Валигар